И здравейте, аз съм Мегалокс и днес искам да благодаря на всички, които се абонираха за мен. Много съм ви благодарен и като цяло друго няма. Поредицата Майнкрафт ще се развие, но в друг сервер, защото този го изтрих без да искам. И като цяло това е. Харесвайте моите клипове, абонирайте се за мен, който не се е абонирал. И коментирайте най-вече. Ще правя епизоди за коментари. В смисъл, ако вие имате желание, в смисъл, кажете в коментарите долу. И да, като цяло това е. И много ви благодаря още веднъж. И да. Благодаря на всички, които се абонираха за мен. А които не са абонирали, пак напомням, абонирайте се. До скоро. Поредица на Слептерио ще има. В смисъл, Слептерио епизод 1 беше и утре завършвам, значи други ден ще направя клип. И да. Вече имаме и интро. И това е. Довиждане, абонирайте се за мен, коментирайте и дайте един лайк.